пак това е първи епизод. Искам да питам едно нещо, как да смени на профила си, там където е профила, там как да сложи снимка, нали, да такова снимка сложи, да може да изглеждам по-готино, а не така, нали, да съм нека човек там, без лице, без нищо, само се е помител. Ако, ако можете YouTube да ви помогнете, моля ви YouTube сложи такова на останалите го правят пък аз съм моя хора, защото за първи път съм скачил клип и затова. Ако може YouTube, моля те, помогнете ми и ще ви се отблагодаря някак. Става ли? Айде, чао!